Договорът за приятелство, добросъседство и сътрудничество с Македония официално влезе в сила. Външните министри на двете държави Екатерина Захарева и Никола Димитров подписаха протокол за размяна на ратификационните документи, което беше и последната стъпка, за да започне да действа спогодбата. Церемонията се състоя в сградата на Министерския съвет, като на нея присъства и министър-председателя Бойко Борисов. Договорът беше подписан в Скопие на 1 август 2017, именно от него и македонския му колега Зоран Заев. На 15 януари македонският парламент ратифицира договора с 61 гласа за и един въздържал се. Три дни по-късно това направиха и българските депутати. Те приеха документа единодушно с 186 гласа за. След подписването на договора от август месец до сега 11% ръст на стокообмена между двете държави и 10% ръст на туристите. Така че ние нямаме право да не оправдаем доверието на гражданите на двете страни. Това е много важен ден за отношенията ни. Може би символиката на 14 февруари ми позволява да кажа, че историята се усмихна на България-Македония, а бъдещето им се отвори. Имаме съвсем различни отношения още преди договорът да влезе в сила. Имаме късмет, че се случва тази еволюция на отношенията между двете държави тогава, когато България председателства Съвета на Европейския съюз. Премиерът Борисов коментира, че политиците на двете държави са действали храбро и са направили нещо добро за всички. Ясно е, че ние като правителство с колегата Заев и външните министри, всички бяхме храбри, както каза Заев, и направихме нещо добро и за двете страни, и резултатите вече са факт. Те се виждат. Борисов изрази надежда, че Атина и Скопие ще разрешат спор за името на Македония, защото това би било добро за всички балкански държави. Истински се надявам. Аз имам принцип и винаги много внимавам да не излезе, че даваме съвети на някои от балканските страни, но ако Скопие и Атина бъдат така храбри и нашите приятели и Ципрас, и Мицотакис, и Заев намерят решение за спора за името, просто ще видите в рамките на месеци ще се развият нещата в много добра посока за всички. Българският министър-председател за пореден път посочи важността на транспортната свързаност на Балканите. Той съобщи, че Европейската банка за възстановяване и развитие е поканила на среща на 26 февруари премиерите на балканските държави, за да обсъдят финансирането на инфраструктурни проекти.